чайникът. Много-много отдавна живял един богаташ, който се нуждаел от чайник и търсил нещо подходящо на неговия изискан и артистичен вкус към антики. Един ден, докато минавал край магазин за съдове, видял красив, макар и стар чайник, който лежал в един ъгъл. О, здравей, човече! Колко стравонзи чайник! Защо избрахте толкова стар, господине? В магазина има и по-хубави. О, не! Този ми легна на сърце. Колко струва? Търся стар. Сигурно е много по-евтин от другите. Продавачът се радвал, че ще се отърве от стария чайник. Той го продал само за 2 рина. Богаташът занесъл чайника у дома и го дал на слугата си да го измие. Слугата го отнесъл до малкия казан в къщата и започнал да го мие старателно. Докато го правил... Полеко, човече! Откъде идва този звук? Кой говори? Я виж ти! От чайника излезли 4 космати крака с ногти и дълга махната опашка. Що за зло е това? Здравей, аз съм Тануки. Представи си язовец, който си променя формата. Съществата от моя вид приемат различен образ. На мен ми харесва да съм чайник. Може ли да си по-внимателен с мен? Горкият слуга загубил ума и дума от ужас. А, сигурно сънувам, сигурно сънувам! Тануки последвал слугата до къщата на богаташа. Къде е чайникът, който купих? Ето го. Сигурно сънувам! Къде отиваш? Исках чаша чай. Явно ще трябва сам да си го направя. Човекът включил печката, взел чайника, сипал в него вода и изчакал пламъкът да се засили. Внезапно чул звук. По-леко, човече! Това огън ли е? Чайникът изпружил 4-те си крака и дългата си опашка и скочил от печката, а човекът ужасно се оплашил. Какво си ти? Здравей, аз съм Тануки. Представи си язовец, който си променя формата. Съществата от моя вид приемат различен образ. На мен ми харесва да съм чайник. Може ли да си по-внимателен с мен? Това е някаква зла магия. Какво да правя? Изведнъж чули някакъв звук. Стари съдове, дайте ми старите си съдове, стари съдове. Събирам стари съдове. А ако не ме искаш, защо не ме продадеш на него? Тануки се превърнал в невинен, безобиден чайник. Човекът го грабнал и изтичал навън с него. Ей, човече, имам един стар чайник за теб. Ехо, много е хубав, благодаря. Просто го вземи. Търговецът много харесал чайника и с радост го отнесъл у дома. Вечерта сложил чайника до леглото си, за да може да го гледа, когато се събуди. Но докато спял, чайникът върнал обичайния си вид и скочил от масата, за да изследва новия си дом. Докато припкал по пода, изкачал по масата и другите съдове в къщата, той вдигнал шум, който събудил търговеца. Какъв е целият този шум? Здравей, аз съм Тануки. Представи си язовец, който си променя формата. Съществата от моя вид приемат различен образ. На мен ми харесва да съм чайник. Може ли да си по-внимателен с мен или и ти ще ме миеш и слагаш върху огън? Държали са те върху огън? Да. Опа, това боли. О, сигурно е било ужасно, но обикновено така правят с чайниците. Така ли? Не знаех. Моля, не прави така с мен, моля те. Няма, мисля, че така си по-хубав, отколкото като чайник. Приятели? Приятели!
И така Тануки и търговецът станали много добри приятели. Те разговаряли дълги часове и се шегували един с друг. Иска ми се да имах повече пари. Щях да те взема и да пътуваме по света. Хрумна ми една идея. Каква? Ти си ми приятел. Ние сме партньори. Направи сцена и обяви. Елате всички, за да видите един оживял чайник. Аз ще правя такива номера, че хората ще се тълпят на представлението ни. Не ми ли вярваш? Седя тук и говоря с чайник, който може да се превръща в язовец и твърди, че е Тануки. Естествено, че ти вярвам. Ей, партньоре! Така и станало. Търговецът направил сцена и започнал да вика хората. Елате всички, за да видите един оживел чайник, заповядайте! Няколко души дошли и видели забавните номера, които правил чайникът. Скоро веста се разнесла и все повече хора започнали да се тълпят на представленията. Търговецът се прочул из цялата страна и няколко месеца по-късно двамата играли и пред краля. Минали години и бедният търговец станал богат човек. Ей, приятелю, благодаря ти! Не бих могъл да искам по-хубав живот като Тануки. Спечелихме повече от достатъчно. Не се налага да работим нито ден повече. Защо не попътуваме заедно по света? Какво ще кажеш? Не, приятелю, можеш да ме вземеш ако искаш, но... Няма да мога да дойда. Не разбирам. Какво искаш да кажеш? Ние, танукитата, сме странни същества. Можем да си променяме формата само няколко години, после се превръщаме в предмети завинаги. Не. Утре по това време вече ще ме няма. Ще ми липсваш, приятелю. Има ли нещо, което мога да направя за теб? Когато се превърна завинаги в чайник, дай ме на градския храм. Ще се радвам да служа на стотиците хора, които идват там всеки ден. Щом се превърна в чайник, огънят на печката вече няма да ме тормози. Това били последните думи на Тануки. Той се превърнал в чайник за вечни времена. Верен на обещанието си, търговецът занесъл чайника в храма и го предложил на монаха. Там стои и до ден днешен. Злочестият чайник, който някога бил вълшебно Тануки, направил бедният търговец богаташ. Търговецът раздал цялото си богатство в помощ на другите, точно както на времето Тануки помогнал и на него. Такъв е животът, няма нищо вечно. От нас зависи дали ще оплакваме загубеното, или като Тануки и търговеца ще направим живота си по-смислен, като използваме това, което имаме, за да помагаме и да служим на света.